Искам да ви кажа точно това. Хората очакват да чуят конкретни неща. Аз ще ви спомена покрай Филип Димитров. Това лято Петър от Марсилия, Бойджиев, който ми писа, че ще дойде и е готов да участва в предаване, да, се отиде при другарката Люба Колезич, потомствена комунистка. Тя самата е била членка на комунистка. И предложи Филип Димитров да бъде излъчен за кандидат за президент. Методий Андреев, който оглавяваше комисията за досиетата, направи същото в някакво телевизионно предаване. Сега аз ще върна един месец назад, за да чуете нещо, което оттам тръгнете. Оттам започнете. Ако обичате, уважаеми колеги, нека да видим видеото. И ме пуснаха случайно да гледам телевизия. И гледам един с една голяма капела, с едно много особено име, Едвин Сугарев. Говори нещо, говори сто пъти по-страшно от това, заради което бях осъден. Да. Викам, чакай бе, той не е при мен. А аз не съм при него. Значи, каква е причината? Те си имаха хора, на които бяха възложили да говорят нещата, а на онези, които бяха автентични и си ги говориха, трябваше да бъдат удрени. Така че единият ми отговор за това, което ме питаше, е този. На мен не ми бяха възложили да говоря и поради това, когато аз говорях, трябваше да... 10 дена един от читателите в сайта Диагноза ми праща линк, връзка към друг сайт да прочита материал. Отварям свободата на въпросния Едвин Сугарев. И какво се оказва? Че този сайт се поддържа от Отворено общество и Джордж Сорос. Ето как се задътат нещата. А аз бех свидетел, когато ти му казва... Все пак аз съм съвет приятел на Едвин. Още това аз искам да спомена тук един интересен факт. Там започват нещата. Точно през декември, в началото на декември 1989 година, аз току-що, преди месец и половина съм излязъл от затвора, и лично негово превъзходителство Сол Полански, посланика на щатите у нас, ме кани у дома си на среща с Джордж Сорос. И там бях с Румен Воденичаров. Джордж Сорос, посланика, аз и Румен Воденичаров. Това бяхме. Четиримата на масата. И разговаряме. Края на краищата, онова, за което стана на въпрос, се оказа кой да ръководи Отворено общество. Оказа се, че аз няма да мога и назначиха Румен Воденичаров. Аз искам да кажа следното, че когато пък аз говоря и от гледна точка на различни сценариотехники. Това, което сега го изявявам, не е единственото ми мнение. Аз в същото време поддържам и други отделни детайли, които са същото, което вие го говорите. Така че, когато се оформя дискусия, тя не елиминира останалите мнения. Само уточнява детайлите. И във връзка с това, например, спомена за репликата, танковете да дойдат или с танко да дойде и така нататък. Точно тогава се появи и версията, че видите ли, Петър Моденов, големият герой, прави заговор срещу Живков. Което е абсурдно. Нещо повече. Точно тогава, в брой 11 на 22 март 1991 година, на страница 5, във вестник Диалог, Валя Колева прави интервю с мен, където аз говоря за нещо и тя започва с увода, където е абсолютна фалшификация. Нямаше как да се пребора с нея тогава. Затова след това допълнително дадох друго интервю по същата тема на Радостина Трайчева, на вестник Подкрепа, публикувано в брой 18, 30 април, 7 май 1991 година. Защото тук се направи фалшификация и ми се приписаха думи, каквито не съм казал. Където тя казва, че аз съм бил казал, че Петър Моденов бил извършил заговор срещу Живков и така. Той ще го споделя. Да. А нещата са много, надявам се малко по-късно да взема по това нещо, но искам да уточня, че тогава се получаваха митологии. Митологии. И митът за танковата реплика беше абсолютно измислен. Просто, Янко, те митологемите продължават и сега. Разбира се. Защото, те имат много по-прозлично наименование. Това са активни мероприятия. 67 години българин не може да стъпи на здраво, точно заради тия митологеми. Именно.
Нали, като се почне от литературните, като се почне от детската градина и продължават, и се наслагват и българина за това не може да мисли правилно, не може да действа правилно, защото той мисли с готови аксиоми, които са му пробутани. Да, в политологията има един раздел за така наречената политическа семантика. В нея се говори, че митологемите и семантиката, въобще символите, са в основата на няколко основни неща. На вярванията, независимо в какво божество, и в политиката. И изчезнат ли митологемите, и ще изчезне и политиката, и няма да има власт. Властта ще престане да съществува, защото тя работи чрез митологеми. Въпросът е за количеството. Именно. Ама ако един човек няма здрав разум, да, значи той не може да бъде полезен нито за себе си, нито за семейството си, нито за обществото. Поле, това е вече обществено съзнанието, не е разум. За какъв здрав разум и какво да говорим за, въобще за митологеми, когато те вече заемат даже обществения разум, не общественото съзнание. Ето, ние в момента нямаме държава, държавност, имаме министър-председател. То е ясно кой. Нямаме футбол, същото лице е футболист на годината. Всичкото това е благодарение на тая фабрика за илюзии, която някой той е спира, той е пуска и... Не го изабиш България, ще го избират. Това няма проблем. Тогава ще стигнете до мен. Човекът е казал и в Испания по същия начин. Каквото се е случило по телевизията, е показало по телевизията, това се е случило. Това се приема обикновено. И хората не могат да го разберат. И подобни предавания, колкото издържат, не биват разпространявани сериозно, защото не бива да бъдат разпространявани сериозно. Но аз искам да ви върна там, където Янко спря, за танковата реплика. Имах шанса в 20-те дни, в които работих във вестник Демокрация, повтарям за не знам колко път казвам без заплата, да бъда с Мария Орликовски, приятел на Николай Добър, пък има по-насигурно. Мария Орликовски беше тогава представител на Солидарност за България и той ми разказа как е била манипулирана танковата касета. В представителството на Панасоник във Варшава. Обаче оттам изгледа един герой, ето го един мит. Комсомолският секретар на всички български студенти в Москва, Евгений Михайлов, става герой и става антикомунист. Не само това. Той беше и шеф на избирателната... Искам да продължа, дай ми шанс. Пиар беше на СДС. На СДС и близък съветник на Филип Димитров. И затова ще помоля, моите уважавани колеги, ако мога да подготвят видео номер едно, докато аз довърша репликата, за да го видите. Там се родиха илюзиите за герои, които в последствие бидаха подменени, но има някои, които останаха като желони. И този Евгений Михайлов го гледам, продължава с агент Ивайло, с другите, да минават за антикомунисти. Сега идва Алекс Алексиев и ги слуша пак техни връщания. 26 октомври какво беше? Кристал пред... Разбира се, но нека да видим видеото, да го коментирате и да се върнем, ако искате, точно от там. Уважаеми колеги, ако може да видим видеото. От там нататък, понеже видяхме, че може и да се бърза и да се върви бавно в парламент и понеже той се развива по този начин, ние искаме да отмахнем от страната голямото напрежение и рисковете, които стоят пред нея. Затова смятаме, че най-добрата посока на действие е да се фиксират датите, в които парламента да влезе, за да може по този начин да няма опасност от прекалено разтъкаване, което ползва само едни тези, които в мътната вода ривуват. Ние никога не се опитваме да стоварваме грехове върху другата страна. Ние се мъчиме да търсиме партньорството, да търсиме диалога. И това е смисъла на споразумението от 3 януари. Аз лично смятам, пък и не само аз в ВСП, че това споразумение работи. И парламентът го е доказал. Господин Димитров, вие разбира се имате представа за работата на парламента, но аз като народен представител мога да ви кажа, че след 3 януари в парламента настъпиха положителни промени. И тук не е само закона за земята, който често цитираме, когато искаме да илюстрираме тази мисъл. Погледнете какво става през тази седмица, която ние всички наричаме кризисна седмица. Парламентът работи доста ефективно и с едно добро темпо.
И това той да работи по-добре зависи от всички ни. Не зависи само от мнозинството, тъй като мнозинството по принцип не желае да използва това свое мнозинство като инструмент за налагане на решение. Ние сме привърженици на националното съгласие и бихме искали тази смяна на системата, която по принцип всички приемаме, със своите нюанси и разбирания, да стане не чрез налагане на волята на едни на други политически сили, тъй като те представляват различни социални интереси, различни социални групи, а чрез съгласие, чрез примиряване на тези интереси, чрез търсене на това, което би обединило максимално широки слоеве от българския народ. И закона за земята е, може би, противоречив именно за това, защото отразява противоречиви интереси. Аз бих се възползвал от вашия пример за това, че парламентът може и да бърза. Ние, които подкрепяме реформата, защото тя е пъти към смяна на системата, едновременно с това виждаме, че ако парламентът реши, той може и много да се бави. Тъкмо за това, защото той показва, че може да действа ефикасно, ние искаме ясни гаранции за това, респективно яснотата, че той не би могъл прекалено дълго да се разтекава. Имам усещането, господа, че и двамата се доближавате много в основното. Кое различава позициите ви? Останам с убеждението, че вие сте много близо. Разликата е, че не искаме гаранции за това, че няма внезапно отново да се окаже, че парламентът е тръгнал по някакъв друг път, забавящ гласуването на необходимите закони, забавящ следователно реформата, отпращащ изборите в едно далечно бъдеще, което може и да е изгодно от някаква икономическа гледна точка за Българска социалистическа партия, с очакванията, че реформата може би би могла в тези моменти да изживява своята кулминация на трудност, ако мога така да се изразя, но което едва ли е в най-добрия интерес на тази реформа. Вашето становище, господин Лукаров? Първо аз и тук не потвърждавам вашето впечатление. Бих се съгласил с господин Димитров, тъй като нашата партия е напълно искрена в своето отношение към реформата. Че ние нямаме никакво намерение да саботираме реформата или да експлоатираме нейните трудности. Това искам да заявя най-категорично. И от тази гледна точка бих искал да ви кажа, господин Димитров, че това, което би трябвало да ни сближава, са принципите на парламентарната демокрация. Парламента е мястото, където се решават разногласия. От всяко разногласие не бива да се прави криза, дори ако разногласията са остри. В това е смисъла на парламентарната демокрация. Ако ние искаме парламент, в който всичко да е тихо и мирно, това ще бъде нашия стар, добре познат парламент, но не онзи истински демократичен парламент, от който има нужда България. Че другаря Лукалов е дори по-революционно настроен от така речето опозиция. Вижте, все едно са седнали вълка и ягнето на една маса, а умните хора казват, че те могат да преговарят само ако вълка е без оръжие, ягнето е въоръжен. Сега мен ми направи впечатление, че двамата говорят за реформа. Да. Реформа, да. Това е ремонт на една система, точно така. Съществува. Да. Значи, там, вместо да се говори за смяна на модела и то диаметално противоположна смяна на... Да, те си говорят за реформа. А да се реформира комунизма е все едно да се реформира сифилис, разбираш ли. Както казваше на времето Владо Свинтила. Колкото и да реформираш бледата спирохета, тя няма да почне да прави кисело мляко, да стане лактобацилус булгарикус, а тя ще си прави сифилис по същия начин, както го прави.